Здравейте в Бокс 7, аз съм Онор и вчера намерих едно селце и днес реших да направя клип Майнкрафт оцеляване епизод 1. И нека да започнем. Видях малко обешиваем, че му забравих името. И си направих легло и дърво, видях и забравих му името, овца. И си направих легло, 3 овце видях. И те селен много ме дразнят. И за начало ще събера малко пясък, защото дърветата са малко по-надалече. И след малко ще събера и дърво. Не знам кога, но след малко. Да, ето, се отчувам за дърво. И само да не се изгубя къщата, че ще стане лошо. Може учам за тръстика. Тръстика ли какво е ти? На мене ми пише захарна тръстика. Защото съм на български. Супер. И кабелстон се намерих. Кабелстон ли? Какво беше той? Така. Така има едно дрон за чупя. И дразни. Нищо не ми даде. И къде бяха дърветата, че ги изгубих? Но тука. После пак да не се изгубя къща обаче. Не, аре, както и да е. Ще събера малко дърва сега. Ето сега ще събера дърва. И ще направя някакъв чес или брадва кирка, нещо такова. Но дървените неща хищ не са хубави, но не мога да намеря диамант. Не съм тръгнал да търся, защото сега почнах да играя. Чайте, от тук и ще чупя. Така. Не. Още има, но не мога да взема. И пак ще изпробвам. Не става. Фарио е по-бързо чупива и бил много ме дразни. Сега отивам пак за тръстика. Понеже на мен така ми го пише и на вас така ви го казвам, тръстика. Захарна тръстика ми пише, но му викам тръстика, не знам защо. Да. Много гадно лагно. Да отида ли за още? Ще отида, защото нямам. Ще се засея.
Това цветя не ми се събира сега буквици. Дърт да събера, ама за какво ми е пък дърт? Или арф ще събера малко. Но с ръка. Толкова ми стига, но не знам за какво го събирах, де. Толкова дърво дали ще ми стигне? Не. Аре, толкова ще... Не, аре, ти ще взема. Така. И нека да събера още едно, за да станат 20. Така. Но сега на къде ми беше се отводи? Както винаги го изгубих, не беше на тук. Не. Къде ми се отводи? Много се дразня, като изгубя къщата си. Направо ми иди да щупя главата. Аре бе. Вижте го, какво е бавно нещо. И май изгубих селото, да ви кажа. Не съм, ето го. Лава има така. Да събера малко пясък. И почна да се стъмнява. Но аз имам легло за това, че ще го правя набързо. Ще го осветля, и някакъв седен пак да ми влезе в къща, че ще го прибия. Сега. Така. Уау! За какво тебе? Един стак и 16 пък колко имах. Бах ти! Пък не съм с никакъв мод. Ба ти якото човек. Бах ти удът. Аре, сега ще се направя чест. От колко време искам да снимам на този запис, но някой пак ми влезе в къщата и ще убия. И дам още един чест. О май гот, колко много имам. Но първо ще легна. Какъв е този белият циганин? Вижте го. Бял циганин. Сега, така ще си оставя честа, например. Тук честа. Вижте, захарна тръстика. Фиданка. Дървото. Кога прасен вари ще го взема. И... Аре, махай са, бе, циганин. Пак аз ще го убия. Сега като се направят дървен меч, ще го килна. Аз като ми се натрупат в къщата селен, много се дразна. С ръце пак бавно ги убивам. По-добре тъй. С меча бам. И е мъртъв.
О, беличък. Той се стресна и избяга. Сега. И какво да направя друго? Не знам какво да направя, хора. Така. И това. Сега. Той да си го оставя ли? Не, всичко ще се оставя в частта. И довиждане.